Гарите и автогарите в София още днес бяха препълнени от пътници. Превозвачите пуснаха извънредни автобуси по най-натоварените маршрути. Железниците пък прикачиха допълнителни вагони към влаковите композиции. Подобен наплив се очаква и в последния почивен ден, затова е добре да си купите билет предварително. Подробности в репортажа на Вера Стоянова. Над 80 допълнителни автобуса пристигнаха на автогара София, за да извозят всички желаящи да се приберат по празниците. Най-много са пътниците за морето и дунавските градове. По-предвидливите се бяха снабдили с билет няколко дни по-рано. Понеделник закупих билет, значи преди 2-3 дена някъде. Той тогава нямаше билети за повечето линии и си купих на тази фирма, защото просто имаха извънредни автобуси. Винаги са препълнени автобусите, така че не само по празниците. Това не ви притеснява? Не притеснява. Малко трудно ще е, какво да правим. Така ще. Въпреки че се наложи да бъдат докарани 80 извънредни автобуса, от Централна автогара посочиха, че днешният предпразничен ден не е от най-натоварените. Предишните години, преди празниците, напливът на пътници е бил двойно по-голям. Преди 2 години ние имахме за един празник 180 заявени автобуси, извънредни. Сега са по-малко, може би и самата криза финансовата, а може би и това, че освен автобусният транспорт има и друг. На Централната ЖП гара бяха предвидили 130 допълнителни вагона, които вече са прикачени към влаковите композиции по всички направления. Освен това, днес се движат и двата извънредни влака по линиите София-Варна и София-Бургас. От ръководството на гарата увериха, че ще се справят с обслужването на многото пътници. Има редовна информация по радиоуредбата. Всички гарови съоръжения са в редовна експлоатация, асансьори, ескалатори. Също така, въпреки големия пътникопоток, вие ще се убедите в чакалната, тя се поддържа на необходимото ниво, мие се постоянно. Извънредни вагони ще бъдат прикачени към композициите и в понеделник, когато се очаква повечето хора да се приберат в София. За ТV7, Вера Стоянова.